Ето, така се веселяме хората. Дискотека! Оп, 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 троп, оп, оп, троп, троп. Да не паните! Ха! Ди! Хоп, хоп! Ко празнувате, бе? От тази вечер започнахте. Добър вечер или добро дошли. Искам да ви питам, къде бяхте с нощи? Каза да карам, парата парам. Тази вечер пак ще се докарам. Хората се веселят от тази вечер още. Рождения ми ден започна от тази вечер до утре вечер. Ще празнуват. Ай, стига тук.